Освен това смятам да направя малко подобрения през стрима, дето ще бъде през 2017, нали, целият стрим, така че Какви подобрения? ще видим. Нещо панели да не смениш. Тайна! Да, панели, аз трябва да потъна някой да ми направи панелите. Да, бе, ще дам пари аз за панели. Малко, но от сърце. Мерси, бро, лъв за теб. Касто Така. Hello, you beautiful people. Hello, бро! Надявам се да не си българин, защото ако не си, ще изядеш тайм-аута. Добре, сега да обаче тук да не ме отнесе някой преди чекпоинта точно? Не, за сега поне. Брат, тестваме! Добре, взех го. Айде, аз съм за сега на първа позиция. Тук да не скоча много. Сега ще се мъча да си направя някаква преднина. Не! Не, please, get the checkpoint! Добре, сега да чукна на дърво, GTI не ми забива, защото си ареснах. Добре, преди какъв ви беше проблема, подявай. Не. Абе, брат, какво стопава? Тук си това тук е... I believe I can fly. Fuck! Yeah! Какво стана, бе, на девета позиция ли, бе? Леле. Ни дей! Петърчо! Хело, бро! Хело! Да не падам тук, бе! Мале, падах! Нищо. Ми аз там паднах. Чир 305 GG! What the fuck, бро? Мерси за чирите! Много за теб! И сега... Къде? Трето място! Леле, трима... Как на трето място, бе? Ще съм на второ! Тримърче, дай пуст, брат! Дай пуст! След така имам! На пета позиция за сега. Газ. Чакай, че ще се бутнем. Аз да направи без искам! Какво направи? Спри да тропаш само, ако обичаш. На трета позиция, давайте! Бас, брат, аз се футах без искам той... Сега пак обутни без искаш и готово. Това намалене. Добре, този какво направи, бе? Кой те бутна? Да го бутна и аз сега. Чакай, няма нищо. Той сам падна. Айде на втора позиция, обаче то ми е по петите. Човек, аз... Тази спирала или лупинг или какво не знам. Как го направих? Не взех чекпоинта. Да. Не взех чекпоинта. Кой аз? Оп, изпадна. Айде пак на втора позиция. Взех го този път. Добре, тук малко за въртуки си правя. Кой на първа, бе? Окей, не го знам тос. Ле, какво е това, бе? Мале, тук лошо ми стана. Ох, човек, това е тази глупост тук. Какво става, бе? Човек, заби ми копчето на клавиатурата, колата... къде? Ох. Колата ми днес просто не ще да върви. Това е много откачено състезание. Тук има и лоурайд даже. Да много направят първи опит, че... Този е лесен, бе. Оу! What the fuck? Леле, аз заминах. Вала. Чай стана, къде бе, брат? Ето. На коя позиция си? Трета се още. Добре, значи ти си зад мен. Така че да се успокоя малко. Не се успокоя, сега ще бутне и ще прата фана. Ще ме бутнеш и лошо ти се пише. Що е спуща? Има още 4-24. Мале, това състезание, човек, какво става, бе? Жал ти пълна лудница. Ох, бе, Димитър, брат! Димитри, кой ти даде книжка, бе? Сука, блядь, брат. По принцип, доста добре измислено. Бутай! Това е искало голямо въображение за това състезание, бе. Пак въображението, това го е мислил някакъв пияница. Горе-долу, да. Не! Фак. Хора, пазете се, не ми пречете да... Зави ми се свят, бе! Получавам
Връщаме Добре, аз се. вече тунелите горе-долу ми свикнах. И свикнах голе-долу. О, това го е Къде е завъртях се. чекпоинта? Добре. Трето място. Айде бе, Дай първия газ, дай, къде дай. бе? Айде, умете, бе! На тук ли сме? Не сме ли на тук? Не знам. Хело! Не е обратно. Уоу, добре. На къде сме бе? На къде съм? Не знае къде е. Ара, това на къде чекпоинта, бе? Бам, по enter, first place. Fuck you, бам, LP! Видях на къде сме. Айде! На пръв! Yes! Не сгреших. Трябва да скочиш... Какво става бе? Трябва да скочиш от един път, човек. На първа позиция. Бичес. Чакай, чакай! Ох, да си шибам и късмета, не оцелих пътя като хората. Айде, взех и този чекпоинт. Много добре, много добре. Ех, ама то пич го беше видял това. Сезаме, затвори се, брат. Така, тук страничен. Така, внимайте, тук май имаше дупка, не знам. Да, внимавам. Ох, как се вцепих. Чак Какво? трябва да не прескоча това нещо. Не. Кога ми се обърна колата, бе? Това не го видях. Окей, окей. Добре, аз натрупах преднина, поне така мисля. Аз съм уж на второ място. Аре бе, кола, дай газ, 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 газ. Плиз да бъда на второ, плиз да бъда на второ. Опа, виждам финиша. Леле, мале, скочих на криво. Леле, не, леле, не. Моля се, не, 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 не. Добре, добре, добре. Леле, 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 леле. Стара манж с грозник. Айде, аз съм на първа позиция. Добре, аз съм зад теб. След толкова много мъка. Зад мен е Рил Геймъра. Зад мен е Беке Монстъра. И сега е време да финишираме. Един чекпоинт, един чекпоинт, един чекпоинт. Къде? Няма шанс да сгреша, нали? Да, не, базикам се. Чакай, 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 чакай. Това ще ме Чакай, пре, това ще ме чакай да пре. видя ти къде си. Не! Защо? Финишира ли? Фак! Човек, ще откача четвърто място! Ужас. И ти тук ли фейлна на това бе? Да, бе, това ме засече! Абе, то ще спадне колата, бе, човек. Не! О, старе, не дей! Не дей! На трето място! Какво направи ти, бе? Ти ужас направо. Ужас.